изречения от светец. Жертвоготовен, обречен на делото Васил Левски, обхожда няколко пъти България, за да създаде мрежа от антиреволюционни комитети и да подготви народа за битка срещу тираните. И всичко това прави сам, не за някаква награда или отплата, защото той се е венчал за България и за нейното бъдеще. За него сметката до гроб е чиста, за свещи, за цървули, за барут. С безгрешен текст той всеки раз отписва на съвестта в човешкия кодекс. Отдал живот под знамето развято, да бъде българско без трон, престол. Над Карлово припадна синя вечер, Балканът слиза ниско над града. Задъхани щурчета леят нежност пред залез от искряща светлина. От тая бедна къщичка смълчана, та чак додето стига вечността. Кръстосъл беше с пътища Балкана, с магията за бунт, за свобода. Кръстосъл беше револвер с сабя, с гореща клетва беше ги споил. И твоите крачки раждаха България, безсмъртните ти крачки до бесилото. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една обща ближна веселба, часът на която беше неизвестен, изпитваше кой е сърцат сире честен, участник да стане в подвига свят. Всяк един слушател беше му и брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно, той любеше своето отечество красно. През дълбоките нощи той броди, ту свещеник, ту прост въглищар. За въстание готви народа, за свободна държава без цар. Къде не беше той, другари брат, и с кой ли враг Балкана бой не води? Коя паланка, село или град, опасната му мисъл не преброди. Навред говори той за свободата, поглъща всеки словото му просто. И никога, пред никоя беда, не се оплаши смелят апостол. Такъв, със лъвско име и със сърце орлово, Балкана древен, мужа единствен да роди. Ето ги влиза нашите душмани, морето вълни ще разбиска, ще пречупи го.
Христу крию. Вероятно, на мен се любуват въсъня ми така бързо крил. Не стигахме много високо, там до малката моя България. С сърцето разбирам дълбоко, няма друга в Еполушария. Не стигахме много високо, Обесването на Васил Левски ще чуете в изпълнение на Стефка Иванова Вълова, ученичка от Търговската гимназия Васил Априлов, град Червенбря. Майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, тицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш? О, зная, зная, ти плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твоят свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило, и твой един син Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо, все тъй вълци вият в полята, старци се молят, Бого горещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда, навяват на теб скръб на сърцето. Безстрашният апостол, всеотдаен и скромен, който запалва революционния огън във всяко едно българско селище и паланка, когато народът ни в знак на признателност и в захлас превръща преживе в легенда, след която тръгват най-достойните синове и дъщери на България. Песните «Вятър ечи и Балкан стене» и «Топчето пукна» в изпълнение на Белчевите ергени към Народно читалище Светина 1999, град Червенбряг. Днес се навършват 141 години от обесването на апостола на свободата. Нека отдадем заслужена почит на неговото велико дело. Стихотворението «Минута поклон» ще чуете в изпълнение на Адриан Бисеров, 7-ми клас от основно училище Отец Паисий, село Радомирци. Но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Весил, бяла риза и певчем,
като светкавица пронизват мрака. За кой ли път в лувският изкок не стърсим жадно смисъл и опора? А ти ни даде простичък урок до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон, да помълчим, най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга да си платим, апостоле, пред твоята Голгота? Светът е все така несъвършен. Животът ни кръстосан от въпроси. Притиснати от грижи ден след ден, душите си разпятието носим. Поетите с пресипна огла следят куплети, като въглени в жарава. Ала остава глух и ням светът, потънал в суета и мрачна слава. И нещо пак не ни достига днес. Облаците, небето пада над главите ниско. Кой вярва още в думичката чест? Къде са идеалите ти чисти? Как кривиците в нас да заличим? И времето без тях да преобърнем. Минута за поклон, да помълчим. Историята няма да те върне. Урисани сме да живеем тук, в земята на войводи и апостоли. От нас единствено, от никой друг, зависи отговорът на въпросите. Уважаеми съграждани, от името на председателя на Общинския съвет Червен бряг, господин Георги Георгиев. Венец от кмета на община Червен бряг, господин Павлин Филовски. Общинска организация Политическа партия ГЕРБ. Венец от Общински съвет на Българската социалистическа партия. Обединени детски заведения Зора, град Червен бряг. Целодневна детска градина Бодра смяна, Червен бряг.
Национална гимназия по механоелектротехника 9 май, Червен бряг. Професионална гимназия по земеделско стопанство Александър Стамбулийски, село Чумаковци. Група деца от дневния център за деца с увреждания. Основно училище Христо Смирненски, Червен бряг. Пенсионерски клуб Златна есен, град Червен бряг. Светя от културни дейци са граждани и гости на Червен бряг. Дали освободителните му идеи, дали неговото човеколюбие, дали пък цялостното обаяние на неговата изключителна личност, сам всеки да реши. Благодарим ви за съпричастността да бъдем заедно днес, за да се поклоним пред саможертвата и величието на апостола.